да ти се яде сладко, да си раздразнителна, да ти пада косата, да ти се чупат ногтите и да се подуваш дори от водата, която пиеш. Много хора не знаят, но когато тялото ти е прекалено кисело, започваш да се будиш много уморена. Тялото ти подсказва, че имаш нужда от минерали. Минерали като калций, калий, хром, молибден, мед. Калия помага да не задържаш вода. Магнезия ти успокоява нервите и мускулите. Калция се грижи за костите и киселинността в организма. Натрия държи водата там, където трябва, а не там, където обикновено не ни харесва. Меда е за имунитет, ама не меда, който го едем с лъжица, а билката мед. Най-важното е, че хрома спира апетита за сладко. А молибдена просто чисти тялото ни като една метличка отвътре. Иначе казано, ставаш по-енергична, по-свежа, по-слаба и много по-спокойна. Това са минералите, които се приемат след храна с вода. И малко хора знаят, че свалянето на килограми става трудно поради липсата на минерали. Ако искаш минералите да се озоват в теб, заедно с наръчник как да ги ползваш, колко да ги ползваш, кога, защо и как, коментирай това видео, свърши се с мен на лично съобщение и ще ти обясна всичко, което трябва да знаеш за минералите в организма и да свалиш един път за винаги тези килограми, без да задържаш капчица вода.